Здравейте, хора, пак. Вижте, ние сме в Майнкрафт. Аде, кажи здрасти. Здрасти. Вижте, то има кокошка. Здравейте, хора, пак. Ние сме в Майнкрафт. Аде, Да. кажи здрасти. Здрасти, hello. Hello. Тук, както виждаме, има перо. Някой се крие за дървото, моля. Добре. Аз съм те. Патета се кят във весея. О, моля. Та ще запали нещо. Та верно ще запали нещо. Моля.